Здравейте! Това е още една част от видео инструкциите на AutoDoc за смяна на авточасти. Включете субтитрите преди да гледате видеото. Благодарим! Инструментите, които ще са ви нужни за смяната. Не пропускайте новите ни интересни видеоклипове. Само не забравяйте, кликнете на бутона Абонирай се и на иконката с камбанка. Ние ще постваме нови клипове всяка седмица. За повече информация, вижте описанието под видеото. Вижте описанието по-долу за линкове към нашия интернет магазин, откъдето можете да купите резервните части. Заинтересовани сте от продукта, ще намерите всички линкове в описанието. Помогнете ни да станем по-добри. Оставете ни коментари. Благодарим ви, че гледахте нашите инструкции. Ако ви харесва това, натиснете харесва ми и го споделете с приятелите си. Желаем ви приятен ден! Следвайте страниците ни в социалните мрежи. Ние сме в Instagram, Facebook и Twitter. Всички линкове са в описанието.